Окончателни резултати от вота за 45-то народно събрание. Кой колко депутатски места получава? Какви са вариантите за новия кабинет? И още. Всеки четвърти е гласувал с машини. А Общественият съвет на Централната избирателна комисия праща случай с проваления машинен вод в Велико Търново на главния прокурор. Започва. Кой не трябва да си поставя ваксина на AstraZeneca? Имат ли избор тези, които чакат за втората доза? Съветите на главния здравен инспектор пред БНТ. Вече е ясно обаче, сертификат ще се издава само след втора доза ваксина. На 99 години почина принц Филип, съпругът на кралица Елизабет II. Той е човек, който трудно приема комплименти, но винаги е бил мой пристан и моя опора. На живо от Великобритания за реакциите и протокола. Бокопчийски камион помете баба и внуче в София. Жената почина, детето е в болница. Мария Бакалова получи почете на Скер. Вашата подкрепа ме трогва повече от всичко. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Окончателните резултати от вота вече са ясни. Централната избирателна комисия изчисли мандатите, които получава всяка партия в 45-я парламент. Движението за права и свободи е единствената партия, която получава повече депутатски места в сравнение с парламентарните избори през 2017. От тук нататък в партийните централи започват преговори за явки, които следва да успеят да произведат комбинацията на новия кабинет или пък да не успеят. Какви са възможните варианти на база на заявеното до тук след малко в емисия? Резултатите на Централната избирателна комисия дават отговор на още един важен въпрос, свързан с този вод. Всеки четвърти е гласувал с машина. Ето и окончателните резултати от парламентарния вод, които ЦИК обяви. 6 партии влизат в 45-то народно събрание. Първи по резултат са ГЕРБ СДС с 25,80% спечелени гласове. Втори се нареждат Има такъв народ с 17,40%. БСП за България печели 14,79%. ДПС 10,36%. Демократична България 9,31%. И Изправи се мутри вън са с 4,65%. А ето и разпределението на мандатите. Коалицията ГЕРБ СДС ще има 75 депутати. С първото си явяване на избори партията на Слави Трифанов спечели 51 места в парламента. БСП ще има 43 депутати. ДПС ще има 30 депутати. Демократична България вкарва в Народното събрание 27 представители. А коалицията Изправи се мутри вън ще има 14 депутати. В сравнение с вота през 2017 година, сега ГЕРБ има с 20 депутати по-малко. 75 срещу 95 преди 4 години. Значителен спад има и при БСП. През 2017 са имали 80 депутати, сега имат 43. Повече депутати имат единствено ДПС. 30 сега срещу 26 в предишното народно събрание. Видяхме как се разпределят силите в 45-то народно събрание по брой депутати. А колко избиратели решиха да упражнят правото си на глас в изборния ден? Ще ни каже репортера ни Вера Александрова. Данните показват, че избирателната активност е била 50,6%. Спрямо предишните парламентарни избори през 2017 година, тя е с почти 4% по-ниска. Още данни от гласуването на 4 април вижте в репортажа. Най-висока е била избирателната активност в София област, малко над 55%, а най-ниска в Кърджали, малко над 28%. С бюлетини са гласували 2 544 270 души,
Машинният вод са предпочели 789 923. Общественият съвет към ЦИК сезира главния прокурор да направи проверка каква е причината довела до неправилното въвеждане в машините на листата на Демократична България във Велико Търново, заради което беше спряно гласуването с машини в областта в изборния ден. Настояват проверката да установи има ли умисъл или е неволна грешка. Писмото за проверка е изпратено и до ЦИК. Още повече по данни от протоколите на ЦИК, на 2 април на Централната избирателна комисия са предадени 31 броя флаш памети и диск, който съдържа файловете, съдържащи се във всички машини за гласуване, така че там също може да бъде извършена проверка какви данни са били въведени в машините в Велико Търново. Недействителните бюлетини на тези избори са 86 527, а квадратчето «Не подкрепям никого» са отбелязали 47 749 избиратели. От ЦИК съобщиха, че 11 души от избраните са се отказали от депутатските си места. Двама от коалицията ГЕРБ СДС, това са Бойко Борисов и Павлин Ганчев, останалите деветима са от ДПС, сред тях са кметът на Кърджали Хасан Азис и евродепутатът Искра Михайлова. ЦИК прие решения, с които се съобразява с желанието им. Те ще бъдат заменени от следващите в листите. Какво следва от тук нататък? След като вече е ясно окончателното разпределение на мандатите между политическите сили, в срок от 24 часа избраните за депутати от две листи трябва да обявят пред ЦИК от кой изборен район предпочитат да са народни представители. Ако не заявят своето желание, изборният кодекс разпорежда, че Централната избирателна комисия служебно заличава втората по време регистрация на съответния кандидат. В 7-дневен срок след вота, т.е. тази неделя, ЦИК трябва да обяви имената на новите народни представители. И така, на база на направените изявления до тук, както и на точно изчислените мандати от Централната избирателна комисия, с които вече разполагаме и чухте, да видим каква картина се очертава. При ГЕРБ знаем предложенията там са 3. ГЕРБ управлява с друг премиер, подкрепя с 10 или по-малко или пък повече депутатски гласа втория във вота, а именно Има такъв народ, или иска нови избори, обаче ако са за Велико народно събрание. Да видим първата им хипотеза, какво се получава, като знаем следното, а то е, че от БСП заявяват, че няма да подкрепят ГЕРБ. Същото казват и от Има такъв народ. От изявленията на Изправи се, мутри вън, имаме абсолютно разнопосочни сигнали до момента. Майя Манолова изключва да дават подкрепа на ГЕРБ и на ДПС. Адвокат Хаджи Генов по-скоро смята, че такава подкрепа трябва да бъде приета. Затова нека да ги добавим за сега към гласовете на ГЕРБ. Да сложим ГЕРБ, не гласовете, а депутатите. Да прибавим депутатите на Изправи се, мутри вън. Какво ни остава още? Остава ни Демократична България. Това прави 116 депутати, недостатъчно, за да сформират мнозинство. Хайде да видим какво се случва с Има такъв народ, другата хипотеза. От написаното във Фейсбук до сега, става ясно, че те не искат коалиция с ГЕРБ, БСП и ДПС. Не е казано такова нещо за Изправи се, мутри вън. Затова ги прибавяме към депутатите на ГЕРБ, прибавяме Изправи се, мутри вън. И за Демократична България също не е казано, затова ги поставяме в сметката. Има оферта за 10 депутати от ГЕРБ, помните, направена още преди 2 дни от Борисов, които да подкрепят един бъдещ кабинет. Това би направило 102 гласа. За сега не е ясно как се чете това обаче от Има такъв народ. Другата оферта за подкрепа е от ДПС. Да видим какво ще пристане, ако прибавим гласовете на ДПС, депутатите, отново гласовете казах, 30, това прави 122-ма, напълно идеално за мнозинство. От Движението за права и свободи днес заявиха, че няма да дадат подкрепа, нито да влязат в коалиция с правителство на ГЕРБ или на БСП. Тук правим една разлика между подкрепа и коалиция. Това вероятно ще бъде вратичката за политиците, които още смятат щети и ползи от създалата си ситуация и виждаме, че никак не бързат да обявяват ходовете си. Както виждаме, още сме много далеч от решение. Далеч сме от решение, но ДПС даде някаква посока все пак на търсенето на изход, както и ти отбеляза. Днес от партията казаха, че няма да подкрепят кабинет, предложен от ГЕРБ или БСП.
но ще застанат зад кабинет на трите нови формации, които влязоха в 45-тото Народно събрание. А както видяхте и от калкулатора преди малко, с тяхна подкрепа Има такъв народ, Демократична България и Изправи се мутри вън биха събрали 122 гласа. И това е с един повече от нужните за съставяне на кабинет. Партията на Доган ще даде рамо на трите нови формации заради оценката, че ГЕРБ и БСП са загубили стотици хиляди от гласовете си от предишните избори. Бихме подкрепили кабинет на новите партии в новото Народно събрание, който да има ясни и точни цели, без да участваме в него. От ДПС повториха и днес думите от изборната нощ, че българският избирател е гласувал за промяна. Като коментар на това как виждат ситуацията, припомниха думите на почетния си председател от негово старо слово, че програмният кабинет е тест. Доколко сме узрели и готови да надмогнем нашето партийно политическо его и да направим нещо съществено за стандарта на живот на хората. От ДПС коментираха, че от 30 години държавата не е била в ситуация да се очакват нови избори след проведените такива. Не казаха обаче, ако няма кабинет, кога би било добре да има евентуални нови избори. Ако трите нови политически формации не успеят да реализират кабинет, ДПС е готова за избори още сега. Коалицията Изправи се мутри вън не се разпада, коментира Татяна Дончева по повод вчерашните изявления, че адвокат Николай Хаджигенов може да не е член на парламентарната им група. Според нея той е направил непремерено изявление. Тяхната коалиция би подкрепила Има такъв народ като мандатоносител на правителството, без да даде яснота дали биха участвали в кабинета. Но дали партията на Слави Трифонов ще желае да използва мандата си, е един съвсем отделен въпрос. За това към момента няма публично известно нищо. От ДПС призоваха партиите от 45-тото Народно събрание за диалог и отговорност. Ръководството на БСП Пловдив поиска оставката на лидера на социалистите Корнелия Нинова. В отворено писмо от пловдивската структура настояват председателят на партията да се извини на всички членове за изборните резултати. От БСП Пловдив са категорични, че с действията си Нинова е подарила победата на ГЕРБ, а решенията й са довели партията до състояние на незначим политически субект. Социалистите от 5 пловдивски организации отказват да отидат на предложената от Нинова среща утре в столицата. На нея е предвидено да се направи анализ на вота и да се набележат мерки за стабилизиране на партията. Времето за разговори приключи. Искали сме много пъти разговори с председателя на партията, с пловдивската партийна организация, не беше осъществено. Сега единствено остана времето за оставки. Да, губили сме, няколко избора подред изгубихме, но не и от собствения си председател. А ВМРО настоява Конституционния съд да касира изборните резултати от Турция. От партията обявиха, че признават вота, но в Турция има множество нарушения. От ДПС отговориха, че не са запознати с мотивите и твърденията на ВМРО. От ВМРО показаха видеа и снимки с нарушения по време на вота, като предварително маркиран релефен номер на една от партиите в образеца на бюлетината пред секциите и още. Нарушението на правилото за разговори на присъстващите на език различен от българския. Незаконно съобразно попълване на декларации по образец. Нарушаване правилата за агитация в изборния ден и то от страна на членовете на секционните избирателни комисии. Много от избирателите си бяха извадили предварително на ръцете написани номер 9 или каквото и да било. От партията изчислиха, че от вота в Турция ДПС са получили 20 000 гласа или 2 мандата. ВМРО ще внесе искане за касирането му. Отговорът на ДПС не закъсня. Всеки може да иска касиране. Аз мисля, че в изборния кодекс е описан някакъв ред. Не съм гледал, нито съм видял мотиви, нито съм гледал някакви твърдения техни. Те първа ще ги видим. Карадая напомни, че през 2010 година заради отнето депутатско място от ДПС партията заведе дело срещу държавата в Европейския съд. Вест, която обиколи света днес, на 99 години почина принц Филип, херцог на Единбург и съпруг на британската кралица Елизабет II. В последните седмици той се лекува в лондонски клиники, а тази сутрин си отишъл в съня си в двореца Уиндзор. Принц Филип ще остане в историята като най-дългослужилият принц консорт и като кралската особа с най-хъпливото чувство за хумор. През юни той трябваше да навърши 100 години. Още от Джанан Дорал. Винаги леко намусен, известен с пиперливото си чувство за хумор, което често преминава границата на протокола. Принц Филип безспорно е сред членовете на британското кралско семейство, спечелили трайно симпатиите на обществото.
Роденият на остров Корфу Филип е германски и датски принц, но прочута кралска особа става след сватбата си с Елизабет II през 1947. Двамата са женени повече от 70 години. Това е най-дългия брак на монарси в съвременната история. Той е най-дълго служилия принц-консорт. Елизабет се влюбва в него, когато е само на 13 и е силно впечатлена от 18-годишния висок, синок и рус кадет. Принц Филип е до своята съпруга в много тежки моменти, лични и за монархията. Кралски коментатори казват, той носеше панталоните в семейството, за да може тя да носи короната. Той е човек, който трудно приема комплименти, но винаги е бил мой пристан и моя опора през всичките тези години. Аз и цялото ни семейство, тази и много други държави, сме му задължени за много повече, отколкото някога би признал. Двамата с Елизабет II имат 4 деца, принцовете Чарлз, Едуард и Андрю и принцеса Ан. Принц Филип активно участва в отглеждането и възпитаването им тогава, когато младата кралица прави първите си стъпки като монарх. Другата му голяма любов е военноморския флот. Той е капитан, но когато Елизабет се възкачва на трона, се налага да се откаже от плаването. Участвала е и във Втората световна война. 22 219. Това е броя на самостоятелните публични прояви на херцога на Единбург. Произнесъл е близо 5500 речи. Участва в над 780 организации. През 2018 се оттегли от активния обществен живот, но остана неотлъчно част от кралската фамилия. И когато здравето му го позволяваше, участваше в църковни служби и други прояви на семейството. Новината за смъртта му беше съобщена от Бъкингамския дворец. С дълбоко прискърбие, нейно величество кралицата съобщава за смъртта на своя обичан съпруг, негово кралско височество принц Филип, херцог на Единбург. В памет на принц Филип, знамената на Бъкингамския дворец и на Даунинг Стрит 10 бяха спуснати наполовина. Британският премиер Борис Джонсън изказа съболезнованията си на кралското семейство. В кратко изявление той коментира, че херцогът на Единбург е бил неизменна част от короната и ще бъде запомнен с десетките си благотворителни каузи. По думите на Джонсън, принц Филип е бил запален еколог и се е борил за опазването на природата, много преди това да стане модерно. Сега имаме възможност да ви покажем картина на живо от Лондон. Това е Уестминстърското абатство, където виждате знамето е свалено наполовина. А днес, след новината за смъртта на принц Филип, прииждат непрекъснато хора, които да оставят цветя в знака на почет. Виждаме картина от високо, от дрон в момента. И имаме възможност да включим от британската столица сега Красимира Хенри. Тя е журналист от BBC. Добър вечер, Красимира. Добър вечер. След тази новина, какво следва? Как и кога британците ще си вземат последно с Богом със своя принц? След тази новина, плановете за погребението на принц Филип, херцог на Единбург, по всяка вероятност ще бъдат изцяло променени поради ограниченията, знаете, тук заради коронавируса, и подробностите ще бъдат обявени едва утре. Източници от Бъкингамския дворец заявиха, че те ще се придържат към настоящите препоръки, които да позволят само 30 опечалени да присъстват на погребението. Гражданите са помолени да не се струпват около Бъкингамския дворец, около двореца в Уиндзър или да участват в някои от събитията, предшестващи погребението. Това, виждате сами, е доста трудно, защото хората искат да изразят съболезнованията си и съчувствието си към кралското семейство. Утре в 3 часа след обяд в двореца в Уиндзър ще има пресконференция, на която ще бъдат обявени подробностите за това как точно ще протече погребението, кога е и как ще се състои. То няма да бъде държавно и няма да бъде пречествано от излагане на тялото за поклонение. Ковчегът на херцогът ще остане в замъка Уиндзър, но се очаква в събота да бъде преместен в кралския параклис в двореца в Сент Джеймс. Ковчегът ще бъде покрит с личния герб на херцога и венец от цветя. Очаква се епископът на Лондон да посрещне процесията с ковчега и това да бъде отбелязано с топовни гърмежи от кралската гвардия. Интересен момент е, че членовете на кралското семейство ще се молят до затворения ковчег на херцога и също ще планират да обслужат бдение. В параклиса тялото на херцога ще остане до деня на погребението, но няма да бъде отворен за обществеността, няма да има отворени места с книги за съболезнования, за да бъдат спазвани ограниченията за дистанциране заради коронавируса. Да, в тази пандемична обстановка. Сега, принц Филип и кралицата имаха и един забележителен
по своята продължителност брак, 70 годишен. Преди малко в репортажа я чухме и да говори за него като характер, като начин на отношения. На фона на тези противоречиви взаимоотношения в кралското семейство сега, поделена ли е рецепта как се постига такова нещо? Вижте, техния брак е една чудесна, истинска любовна история. Рецепти не могат да бъдат споделени. Филип се запознава с Елизабет, която му е трета братовчетка, когато тя е на 13 години. И въпреки, че той е имал връзки след това, тя никога не се влюбва в друг мъж. Те бяха женени повече от 70 години и двамата се венчават в Уестминското абатство на 20 ноември 1947 година. И за всички тогава това е един идеален роман. Първата британска кралска сватба, излъчена на живо. По повод 50-та годишнина през 1997 година кралица Елизабет отбелязва в речта си, че той е бил често най-скритата сила, която да я държи стабилно на кормилото. Той беше човек, който не приемаше лесно комплиментите, но кралицата при всяка възможност често му благодареше открито за тази огромна подкрепа. Известен е факта, че на големи приеми те са сядали винаги така, че да могат да се гледат в очите и да си говорят с поглед. Както чухме и в репортажа, принц Филип имаше изключителна роля не само като съпруг, но и като баща, като дядо и прадядо. А и неговото често хапещо чувство за хумор е повод за публикации в медиите, въпреки че според кралските инсайдери бракът им е имал и тежки моменти. Принц Филип е основната подкрепа за кралицата. Медиите тук, само да допълня, не пропускат да напомнят, че това е изключително тежък момент за кралицата като жена, загубила своят съпруг. В последните два месеца те прекарваха много време двамата в двореца в Уиндзър, където бяха изолирани заради коронавируса. Много, много благодаря за репортерските свидетелства и оценки на Красимира Хенри. Държавният глава Румен Радев изрази съболезнования за нейно величество кралица Елизабет II и на кралското семейство по повод кончината на негово кралско височество принц Филип. Връщаме се у нас, тежък инцидент. Баба и внуче бяха блъснати от камион за буклук в София. 62-годишната жена почина, а 2-годишното дете е оперирано по спешност в Пирогов. Тихомир Игнатов от мястото на инцидента в квартал Люлин. Тихомир, как е детето и какво се е случило точно? Добър вечер. Състоянието на 2-годишното дете е стабилно. То е настанено за наблюдение в Пирогов. Добрата новина е, че раните са повърхностни и няма пряка опасност за живота му. За съжаление обаче, лекарите не успяха да спасят живота на 62-годишната жена, която почина в линейката на път за болница Пирогов. Разследването се води от Софийска градска прокуратура. По случая са разпоредени няколко технически проверки, които трябва да покажат какво точно се е случило тук. Това, което успяхме да разберем, е, че при десен завой шофьорът не е видял пресичащата жена и нейното внуче. Улицата тук е тясна. Вероятно мъжът е гледал в друга посока, за да прецени габаритите на камиона. След инцидента шофьорът изпадна в шок. Това наложи тук на място да дойде екип на спешна помощ. Подробности нека видим в следващия репортаж. Камионът за буклук блъска 62-годишната жена и нейното внуче пред блок 615 в столичния квартал Люлин, докато прави десен завой. Очевидци се втурват да помагат още в първите минути. Хората дойдоха в магазина, изтичаха да вземат едно шенце с вода. Дадохме вода, помогнаха на детенцето, го гушнаха. И това нищо повече не знам аз. Липса на видимост. За мен. И грешка на жената. Камиона се е движил напред и завивайки надясно, не е възприел пресичащата жена с детенцето, при което е последвал удара. Детето е било от лявата страна на бабата, т.е. вървейки, така че тя е поел първоначалния удар. Шофьора, погледът му е бил насочен към буклуджийските кофи. И не е видял идващите от ляво жена с дете. Детето е на 2 години. От прокуратурата заявиха, че пробата за алкохол на шофьора е отрицателна. До момента не е дал обяснение, тъй като изпаднал в шок. По време на огледите мъжът беше качен в линейка, за да му бъде оказана помощ. Шофьорът може да получи от 3 до 15 години затвор за причиняване на смърт по непредпазливост на пътя.
А ето и данните за разпространението на коронавируса у нас. 2957 новооткрити заразени за последното денонощие при направени 16083 теста. Това прави 18,4% положителни проби. До тук в България са поставени 552516 дози. 19 000 от тях са поставени през изминалите 24 часа. По нареждане на министъра на здравеопазването, изпълнителна агенция Медицински надзор започва проверка по случай на починала вакцинирана медицинска сестра в Пазарчик. Тя е страдала от няколко автоимунни и ревматоидни заболявания. Сестрата е с поставени две дози ваксина на Pfizer още през февруари. Преди дни бърз антигенен тест е дал положителен резултат за наличието на коронавирус. Последващите два PCR теста обаче са с отрицателни резултати, заяви за БНТ директорът на болницата в Пазарчик. Според него, смъртта може да настъпила вследствие на хроничните заболявания на неговата колежка. И още на тема ваксини. Кой не трябва да се вакцинира с AstraZeneca? Главният здравен инспектор обясни в сутрешния ни блок. Да, и другия важен въпрос. Какво трябва да направят тези, които вече са си поставили първа доза на AstraZeneca? Трябва ли да повторят или да търсят друг вид ваксина? В някои държави вече се появиха препоръки втората доза да е с РНК ваксина. Но България ще изчака общо европейско становище по темата, за да се произнесе. То се очаква до края на месеца. Ето какво още обясни Ангел Кунчев. Защитата след първа доза AstraZeneca е 76%, а след втора достига 82%. Това показват клиничните изследвания. За всеки покоделен човек не може да се каже точно в каква степен е изработил антитела, доколко е продължителен и напрегнат имунитета, но по принцип е по-разумно да има две дози. Риска е толкова малък, че във всички случаи се заслужава да завършим имунизацията и да знаем, че имаме тая защита максимална, която осигурява ваксината. Кунчев поясни, че без поставена втора доза няма да се издава сертификат за имунизация. Всъщност няма да бъде издаден сертификат за завършена имунизация. А иначе човека има картонче, в което пише кога е получило първа имунизация и с каква ваксина. Все още не е ясно дали вместо втора доза AstraZeneca може да се постави друг препарат. В Германия има препоръка на института Робърт Кох втората инжекция на оксфордската ваксина да бъде заменена с Pfizer или Moderna. Наближава времето, в което първите българи, вакцинирани с AstraZeneca, трябва да получат втора доза от ваксината. Дали и за тях ще се вземе решение да получат друга ваксина, здравните власти ще се произнесат в следващите седмици. Първите дози ще бъдат в края на месец април, до тогава ще имаме решение. Тоест, има вариант, в който вие да кажете втора доза да не бъде с AstraZeneca, така ли? Има всякакъв вариант. На базата на какво ще го вземете това решение? На базата на анализа, който правят експертите в България, в институтите в Европа, в Америка. Проучванията показвали, че нежеланите реакции след AstraZeneca се проявяват след първата доза. Остава дума за имунна реакция. Най-вероятно е тази имунна реакция, ако ще се проявява, да се прояви при първата доза. Според Кунчев и Кожухарова, ползите от ваксината са в пъти по-големи от вредите. Шансът вие да развидите същите реакции, същите тромбози, ако изкарате заболяването, е точно 1000 пъти по-голям, отколкото да ги получи от вакцинацията. Повишено внимание трябва да има при жени под 30 години, с наднормено тегло, тежки пушачки, приемащи контрацептивни препарати. Експертите препоръчват хората да не си предписват сами лекарства за разреждане на кръвта преди и след вакцинация с AstraZeneca. А по повод извънредната епидемична обстановка, доцент Кунчев и здравният министър са на едно мнение. Тя трябва да продължи и след 30 април. Очаквам главният държавен здравен инспектор да входира предложението си, за да бъде внесено от мен в Министерски съвет на следващото заседание. Здравният министър увери, че България ще остане в извънредно положение, докато не бъде излекуван и последния болен от COVID у нас. А лекарственият регулатор на Европейския съюз проучва съобщения за редки случаи на кръвни съсираци при 4 души в Съединените щати, вакцинирани с препарата на Джонсън и Джонсън. Един човек е починал. Ваксината на Джонсън и Джонсън е одобрена за използване в Евросъюза, но употребата й още не е започнала. Финландия иска Европейския съюз да определи обща възрастова граница за поставяне на ваксината на AstraZeneca. Хелзинки вече спря имунизацията с нея на хора над 65 години. Франция и Португалия въведоха нови мерки около препарата.
Франция продължава да окуражава поставянето на ваксина на AstraZeneca, но втората доза на хора под 55 години ще бъде от друг препарат, различен от британския. Не препоръчваме на тези под 55 години. Това е предпазна мярка, докато чакаме да научим повече. Ако сте получили първа доза и сте под 55, ще ви бъде предложена друга ваксина. 12 седмици след първата инжекция ще получите РНК ваксина, Moderna или Pfizer. 71% от французите нямат доверие във ваксината на AstraZeneca, сочи проучване, публикувано от вестник Фигаро. Нова мярка и в Португалия. Там ограничават използването на AstraZeneca за хора над 60 години. Лисабон смята, че това ще има малък ефект върху плановете за имунизация. Имаме 2 милиона души над 60 години, които не са вакцинирани. Препаратът на AstraZeneca може да бъде полезен за тях. Словакия ще бъде с отворени врати за руската ваксина Спутник, е уверил в Москва словашкият вицепремиер Игор Матович, след като Русия си поиска обратно доставените в Братислава 200 000 дози и спря договора за нови. Вчера словашките власти обявиха, че дозите се различават от проучваните от Европейската агенция по лекарствата. Ситуацията по никакъв начин не подкопава доверието към руския препарат в Евросъюза, заяви говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Нулев интерес към имунизацията срещу COVID-19, квартал Столипиново в Пловдив. Личните лекари там се опитват да убедят пациентите си да се вакцинират, но те категорично отказват, без значение коя ваксина им се предлага. Но какви допълнителни проблеми води това? Повече по темата от Дениса Турньова сега. Здравейте от медицинския център в район Източен в Пловдив, където ваксини срещу коронавирус има, но няма желаещи да им бъдат поставени. Професионалните аргументи на лекарите остават нечути от жителите на квартала. И повечето хора тук, както и ние днес се убедихме, категорично отказват да се вакцинират. А от страх, че могат да им поставят без тяхно знание ваксина срещу коронавирус, пропускат и тези в задължителния имунизационен план. Нещо повече, отказват да правят и тестове за коронавирус. Така че тук, в Столипиново, на практика не може да се каже какво е разпространението на вируса. Заради скритата заболеваемост и броя на карантинираните е минимален. А голяма част от жителите на квартала просто отричат наличието на вируса и реагират почти агресивно, когато се повдигне тази тема. Вижте. Ние нямаме корона, бега! Корона няма ми ни, отивайте, който има корона. В Столипиново са убедени, че пандемия няма, но няма и хора, които да се тестват. Дори тези с симптоми често отказват да отидат и на безплатен PCR тест направление. Не желаят тестове от страх, че може да поставим тази диагноза, може да я докажем и съответно да после да бъдат в карантина, пациентите ми отказват. Отказват и да се вакцинират. Доктор Демирева има близо 5000 пациенти в практиката си и рядко успява да убеди дори тези с хронични заболявания, че трябва да се предпазят. На всеки се предлага ваксина, абсолютно. На всички сме звънили по телефоните, но всички отказват категорично. Един флакон отворихме вчера и останаха две дози. Всички отказват. Ще се вакцинирате ли срещу COVID? Ми не. Защо? Ми не знам, просто... Така си е по-добре. Ще се вакцинирате ли срещу коронавирус? Не. Защо? Не ми трябва. В Столипиново дори не питат каква ваксина им се предлага. Не желаят да чуят за ваксина против COVID. Без значение какъв вид е да, тя. Да, да. Няма значение от вида. Просто ваксината е нещо много страшно. За да не им бъде поставена ваксина срещу COVID без тяхно знание, в квартала пропускат и задължителните имунизации. Казват едно, правят друго и... Както да говорим, всеки човек страхува, честно казвам, да се вакцинира. Така в последните няколко месеца много деца остават без задължителните ваксини. Поставят им ги след много уговорки с родителите и най-вече, за да могат да получат детски надбавки. Просветното министерство ще направи анализ дали да отпадне материал от националното външно оценяване след 7 клас и матурите след 12 клас. Оттам смятат обаче, че матурите мерят знания натрупани не само през последната година. Преди няколко седмици омбудсманът изпрати препоръка до просветното министерство, в която поиска редуциране на част от материала за изпитите заради онлайн обучението. Каква е позицията и на учителите в този спор? Елиана Димитрова попита.
До матурите остава малко повече от месец. Остават и въпросите, ще отпада или не учебен материал. Оказа се, че тези, които са най-близко до учениците, учителите и в частност тези по български език и литература, смятат, че не трябва да отпадат теми от конспекта. Първо, казват, че целият материал ще бъде преподаден. Второ, питат омбудсмана кои точно теми да отпаднат, тъй като през последните две години, например, 12-ти клас почти през цялото време учи онлайн и целият материал им е преподаден по този начин. Вижте още в репортажа. В момента се прави анализ докъде е освоен материалът от учениците в 7 и 12 клас, каза в денят започва заместник министър Таня Михайлова. Направи и разяснение специално за матурите. С изключение на български език и литература, математика и още един-два предмета, всъщност останалите предмети се завършват в 10-ти клас. Тоест, реално погледнато материал е преминал и е бил освоен в присъствено в класната стая. Искам да кажа, че 12-класниците миналата година показаха резултат, който е много, беше всъщност не по-нисък от предходната година. Министър Вълчев каза вчера, че за сега темите се преподават в срок. Няма да се минат, ако прочитат повече теми. Напротив, ще имат по-голям шанс да бъдат знаещи и можещи хора. Към днешна дата нямаме констатирано изоставане в така наречено тематично разпределение. Въпреки това ще направим анализ. Не е това най-важният въпрос. Дори и да отпаднат две теми накрая, все пак мерим знания, които са придобити, натрупани за 7, респективно 10, 12 години. И тъй като най-важният предмет в случая е български език и литература, потърсихме мнението на учители от София и Русе. Те се обединиха около това, че материал от конспекта не трябва да отпада. Няма причина да останат непредадени теми, защото часовете и графика се провеждат, осъществяват така, както се осъществяват при присъствено обучение. Въпросът е кое да се изключи. Тоест, ние говорим за две години обучение в онлайн среда, което означава цели учебен материал. Не виждам какъв би бил довода за отпадане на автори, на материал. Още повече, че учебните програми са си същите. Така че учениците, влизайки в следващият етап, би трябвало да знаят това, което си е заложено. Миналата година от матурите по български отпаднаха теми, казаха учителите. Но тогава системата е била неподготвена за дистанционното обучение и всичко се е правило в движение. Сега плюс е, че присъствено и дистанционно се редуват. Президентът Румен Радев се срещна с главния мюфтия Мустафа Хаджи по повод големия празник на мюсюлманите Рамазан Байрам. Всяка година президентът е символичен домакин на традиционната вечеря ифтар по време на свещения месец. Провеждането и тази година е възпрепятствано поради епидемичната обстановка. Президентът посочи, че националната традиция на мир и взаимна толерантност между различните вероизповедания в България е изградена на сигурна основа. Затова всички заедно трябва да пазим постигнато с мъдрост разбирателство. Именно силата на нашия народ се състои в взаимното уважение на религиите, в нашата вяра, че с общи усилия, с мир, с толерантност, с разбирателство можем да продължим да преодоляваме успешно всички предизвикателства. И още веднъж здраве, много успех, разбирателство и вяра за нашето бъдеще, защото вярата е в основата на всичко. Оттам започва градежа на всичко материално. По-късно президентът Радев разговаря с кмета на Цариброд в Сърбия Владица Димитров и с председателя на Общинския съвет Зоран Джуров. Коментирали са актуални въпроси, свързани с българското национално малцинство в Цариброд. Започна спешен ремонт на магистрала Тракия след катастрофата между Тир и Цистерна вчера. От днес до края на седмицата движението от 5 до 9 км на автомагистрала Тракия в платното от София към Пловдив и Бургас е спряно. Какво ще се ремонтира? Сега от Иво Никодимов. Здравей! Добър вечер. Пожарът възникнал по време на катастрофата с цистерната е увредил много сериозно износващия асфалтов
износващото асфалтово покритие и то трябва да бъде подменено. Това, което виждаме, че вече старият асфалт е премахнат, предстои да се положи новия, ще бъдат сменени в това платно и мантинелите. В същото време движението се осъществява двупосочно в платното от Пловдив към столицата, а утре сутринта от 9 до 14, когато се очаква и трафика да бъде по-активен, ще бъде тежкотоварните камиони, ще бъдат отклонени и те ще минават през Нови Хан и Вакарел. До края на седмицата, както казахте, тази част трябва да бъде свършена. Тогава ще се затвори пък платното от Пловдив към столицата и по същия начин ще бъде ремонтирано, като пък движението ще бъде двупосочно в платното от София към вътрешността на страната. Продължава разследването и за причините за катастрофата. Едната от версиите е, че на шофьора му е приушало, но е назначена експертиза, която да каже дали е била изправна цистерната и дали е била правилно натоварена, защото има съмнение, че е възможно нивото на товара да, на бензина натоварен в цистерната да е било по-ниско и от движението да е дебалансирал камиона, от което да е възникнал и пътния инцидент. Благодарим ти, Иво Никодимов, за ремонта на магистралата. И сега към един интересен случай, свързан с пътища. Граждани срещу общината. В знак на протест собственик на имот в столичния квартал Люлин заради парцел, отреден да бъде булевард, който в момента се използва за паркинг. Решил е да иска по 50 лева наем на всеки, който паркира там. Причината е, че повече от 10 години общината не го обезщетява. Законът, оказва се, е на негова страна, а Карина Караниотова ще разкаже историята в късните ни новини. Мария Бакалова с ново признание, този път с български адрес. Младата актриса получи почетен аскер за ролята й на посланник на българското актьорско майсторство и международна изгряваща звезда. Решението е на управителния съвет на фондация Аскер. Академия Аскер присъжда почетния приз за недостижимия от български актьор до сега успех на Мария Бакалова и допълват специално писмо за това, че бяхте и ще бъдете оценявана от личности от световна величина, свързани с нашата професия и вече получихте най-висока оценка за вашия труд и талант. Мария Бакалова прие наградата с емоционално видеообращение. Вашата подкрепа ме трога повече от всичко, защото като българска актриса за мен е важно да знам, че повечето от нас сме обединени около една идея за прогрес и световни успехи за още много български артисти, театър и кино. Първата българска актриса, номинирана за Оскар, благодари на всички, които се я подготвили и подкрепили в тази трудна територия. Получих огромна платформа, благодарна съм. Затова го усещам като лична мисия да говоря за нуждата от адекватна и положителна репрезентация на източноевропейци в западното кино. И давам обещание, че ще го правя докато съм жива. Затова приемам тази награда с много гордост и чест и бих желала да я посветя на всяко българско дете или пораснало такова. Официалната церемония за връчване на наградите Аскер ще бъде на 23 май. Тази събота в предаването Европейци ще поплаваме покрай красивите Малтийски заливи с уникалните лодки Луцо. След това ще се върнем обратно в България, за да видим как рибарското селище край Бургас ще се превърне в нещо по-красиво дори от Венеция. Как инвестицията от Европа съхранява рибарските селища в Малта и България, разказват Милена Кирова, Татяна Юрданова и операторът Станислав Ангелов. Танцуват с вълните още от времето на древните финикийци – Луцо, традиционните лодки на Малта. Тази лодка е на моя пра-пра-дядо и е някъде на 95 години. Рибар съм откакто се помня. Като бях малко момче, ходех за риба с баща ми след училище. Залив като от картина на художник, а в него вълните леко поклащат лодките Луцо. Има ги само тук, в Малта, ярки, боядисани в жълто, в синьо, в зелено, в червено. Те гледат право към хоризонта. Тези очи са за късмет. Това са очите на Озирис, гръцкото име на египетски бог, който помага да имаме успех при ловенето на риба. Обратно у нас рибарите имат свое любимо място – селището Ченгенес Келе. Това си беше едно блато. Нито ток, нито вода, нито транспорт, нищо. Запретнахме си ръкавите, електрифицирахме района, водоснабдихме си го. След години борба с капризите на хората и природата, Ченгенес Келе вече е уютно. С 3 милиона лева Европа ще помогне да стане още по-гостоприемно за посетители. Но местните имат специални условия към Европа.
Хората в Рибарското селище знаят всички улици наизуст, защото те са само 8 и всяка една от тях си има име. И ако зависи от местните, тези улици никога няма да бъдат асфалтирани, защото те държат селището да си остане автентично. Според всички проекти, Ченгенез Келе ще бъде точно каквото хората го искат. Достатъчно цветно, без да губи нито камъче от автентичността си. И ето така за мириса на море, а синоптиците обещават затопляне през почивните дни. Подробности в прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Това е всичко. Приятна вечер!